Здравейте, шкембета! Ще поиграем играта Alien Shooter по бой PvP. Да сложим отбора пилоти. Който спира атаките на противника за 60 секунди. И начало. Нека по-добрия победи. Клана е Шкембели и БГ. Лидерният Цецо, най-добрия клан. Търсим нови играчи за още много космически битки. Справихме се с първата вълна. Тук ще ги атакуваме с самолет. Двойна стрелба. Още една двойна стрелба. Атакуваме ги с дрон. Атакуват ни с дрон. Който отборник. Вече само зрител. Трябваше да си взема ецето да го пусна на тия босове. Но както е, няма значение. Започнахме с загуба. Търсим нова двойка. Хайде още един. По-добре да победи. И тук май няма да има успех. Да. Добре, ще отидем на една игра на преживание. На Survivor. Но ще сменим отбора пилоти с Power отбора. Хайде де. Така. Отиваме на 1 срещу 30. Да, победим. Тук тръгваш напълно с начален самолет. И на всяка вълна ти дава да избереш между 3 бустера. Сега взимаме стрелба. Стрелбата ни стана 2. Като целта на играта е да останеш последния оцелял. Взехме още една стрелба. Без значение кой колко напред е във вълните, важното е да си последния оцелял. Вземе още една стрелба. Вземем още стрелби.
този самолет, защото сега Powerball ще ни даде перата на боса. Вземем камък за еволюцията по перата. И да можем да го унищожим този бос, защото е малко гадничък. Когато играеш с слаб кораб, направо няма вземане. Много бяга и пуска разни извънземи, които ти спират стрелбата. Правихме с него. Тук вземем еволюция 3. Продължаваме нагоре. Като на следващия бос ще ни даде терминатор, а последващия вече е легендарен. Сега да достигнем до там. Играта е много коварна. Не можеш да стоиш на едно място и да чакаш просто времето да изтече, защото има срок. Тук ще ги атакуваме противниците. Целта е да стигнем по-бързо до легендата. Ще достигнем, защото тук взимаме терминатор. Направо следващия бос ще им даде легенда. Сега да ни отрови това. Ни отрови, но не взе всичката стрелба. Тук ще вземем крила, за да имаме сила. Много грозна атака. Тук трябва да даде легендата. Две даже, която си избереш, двете са еднакви. Вземем еволюция 3. Започваме да мачкаме само стрелбата ли е слаба. И това ще се разбере като изтече. Супер стрелбата ето. Продължаваме. Тук ни атакуват пак. Тази атака е обикновена. Тук вземаме дрон, който сваля ток. Продължаваме напред. Тук се размина. Добавяхме живот на тия каманаци. От най-противните ми вълни е с камъни. И вече сме на боса. Който не е чак толкова труден. Но вече дадахме един живот. Нямаме други. И тук вече малко ще поизчакаме да поизмрат хора. Атакуват ни. Малко ще се забързаме. 20-та вълна. Ще поизчакаме малко. Времето е до 17-та. 20-та имаме.
трябва да достигнем. Тук след една бомба. Да вземем малко точки. И победа за Шкембели БГ. 1 срещу 30, последния оцелял. Реклами няма да гледаме. Берем с наградите от тук. Оранжев съндък. Вземаме и тези награди. Сменяме отбора пилоти. И отиваме на 2 срещу 2. Слагаме си яйцето. И започваме следващата битка. Този дрон не е добър. Затова не го вземаме да го атакуваме с помощен. Ето с този примерно. С този самолет. Опасна комбинация. Атакуваме ги с крила. Те всички атакуват с крила. От единия съперник останаха само купчина ламарини. Продължаваме. Този дрон ми изстрелва. Жалко. Убени, иначе щеше да ме ударят и тези експлозиви от неговите крила. Не можах да му поснеса яйцето. Да, но победим, ще изчакаме на нашия съотборник. Дадахме му добра преднина. Но противника играе с дракон. Силен самолет, може би ще загубим. Още един побой, като вината е в мен. Но така е, тук един път печелиш, един път губиш. После 2 пъти губиш, после 3 пъти падаш. На турнира особено е много трудно. Играта продължава 5 минути. Който е стигнал по-напред като брой вълни, той побеждава. Или ако някой размине с 6 вълни, също побеждава. За сега се движи равностойно. Сме в очакване и подкрепяме нашия съотборник. Често го атакуват с крила. Крила, под които и аз умрях. Атакуват го с ракетки.
умря. Остана нашия само да достигне същия брой вълни, да го размине с 2 секунди. И отново победа за шкембетата. Търсим нови съперници. Играта е приятна и забавна, когато имаш време за губене. Много трудно развитие. Аз лично играя от 5 години. Приблизително. Тук нямаш просто как да се измъкна. Както е. Печелиш трудно, губиш лесно. Явно отбора ми е изгубил енергията си. Не ме защити от тази атака, значи е свършила. След тази игра ще го презаредим, за да направим някоя друга победа. Атакуват ни. Отбора няма енергия. Атакуваме ги с дрон. Правим сякаш тази атака. Втора вълна. Имаме този пиратски кораб. Атакуват ни с крила. Тези крила са много лоши. Фанелите едно. Те спираме, замразявате на едно място и стрелбата ти замразява също. Просто ти ще чакаш или да те убият, или имаме и цена, ще го запазим за 12-та вълна. Да видим как ще се развият събитията. Ако имаме супер стрелба, яйцето остава за 18-та. Така. Още, че не ми пуска последен кораб. Да и този не е слаб. Не е важно с какъв самолет играеш, важното е да не се предаваш. И 11-та вълна. Взета. Пускаме яйцето. Стъпчихме с супер стрелба. Взехме тиранина. Той е хищник. И естествено свалихме противника. Остана само да ги настигнем с вълните. Както и направихме успех за Шкембели БГ. Да си заредим отбора пилоти. Да пробваме един срещу трима, защо не. Победихме 34, или няма да победим.
Тук просто бавно става търсенето, трудно тръгват игрите и затова много не го играя. Но да видим какво ще постигнем. Както и очаквах, играта няма да стартира. Просто има хора, които като видят силни съперници се дисконектват и напускат стаята веднага. Тя е 2 на 2. Тук търсенето е бързо. Болен съм малко. Извинявам се. И да стартираме играта. По-добре е да спечели. Но кой е най-добрият тук? Мисля, че съм аз. Късът стил в атаки на нашия. Али бе? Така. Не видя такова скрила. Мисля, че не мога да си взема самолета. Терминатор 3000. Вземам си легендата. Първи бос. Унищожен. Кой ми иде с този дрон? Само насочващи ракетки. Единият противник вече е аут. Стана само един. Има и такива обрати, но са рядкост. Нещо ми лагна играта. Няма значение, важно, че оцелехме. Вземем този, айде да ти пуснем. Не знам да пуснем яйцето, купихме по-рано. Поредна победа. И 32 точки за клана Шкембели и БГ. Търсим следващите жертви. Или те са много слаби, или аз съм прекалено добър за тях. Да видим какъв отборник ще ни се падне. Сега една победа получихме от отборника. От другите са от мен. Това е атаката на яйцето. Също ги атакуваме един от тях. Вече приключил. Атакуват ни с дрон електро. Избягахме от тази атака. Вземаме ножаря, като го губих на 2 части. И теме на боса пускаме му една бомба. Че той беше свършил. Важното е победата да дойде по-рано.
Вземаме си легендата. Айде. Вземаме крила. Не се предаваме. Партньор се гина. Вземем и този самолет. Грами. Този отиде много напред. Играем. Няма да му се дадем. Той вземе двойна стрелба. Ходим с опасен дрон. Ходим ляво-дясно. Чакаме. Противника да се предаде. Земята 18-та вълна. Тук давахме живот. Вземем много силен самолет. Излезкам намалих. Продължаваме. Той продължава с вратителните атаки. Играта вече е заключителната фаза. Дали ще можем да победим този гадняр? Но да го победим, защото този бос трябваше да оставим яйцето, но няма значение. Ние сме добри визейци. Както и той. Постоянно атака след атака. Тук ще стихна малко камъни. Както съм, че много ги мразя. Атакуване с дрон. Ще го атакуваме с дрон. Този обаче е добър. Исто ниво. Между патрончета в момента сме защит. Боса на 300 е убит. Зеления гостер. Така, продължаваме напред. Вземаме този 30 секунди до края на играта. Който е по-напред с вълните, той ще спечели. Победа! Всички били и БГ. Вземе си малко кристали. Той беше добър съперник. Да го видим колко беше добър. Да си наградата на билетче за дронове. Имаме на PvP история. Профил. Моят профил не е много силен, но много опасен. Влизаме в историята на двата мича. Проверяваме колечето ли беше толкова силно. Не е много силен. Добър съперник. Този. Чакай. Добре. Не интересува. Важна е победата. Вземем си от тук една наградка. Да пробваме да вземем едно ниво на кампания.
Ето да взем един-два квеста. Тук берем малко награди. Да, защо не? Ще пробваме. Не взимах 180-то. 181 ниво. Ще пробваме 182. Отбората лоти тук няма значение. Пълно бойно снаряжение. Взимаме вражещи, взимаме забавяне. И взимаме легендарен самолет. И старт да видим. Не съм го играл още. Веднъж го играх. Само убих на първа вълна. Да видим какво ще постигнем. Успех от първия път или срам. Добре. Взехме супер стрелба. Гардени сме добре земищата. Камък за еволюция спечелихме. Добре, добре. В трета вълна сме дали само един живот. Допълнителна сила. Този луч е много лош. Вземем още една стрелбичка. И все тук ни го дава. Взехме супер стрелба. Този се убил с едно топче от легендата. Ето, мъртъв е. Тези двете също. Пета вълна. Тук лошо е атаката, която ни направи с легенда. Лагна. Защо така лошо ми лагна? Дадахме ненужен живот, според мен. Тук се справяме с тези. Поне за сега те се телепортират. За тях няма значение. Времевия континуум. Такова не спайжни. Тази стръба, ако ще и да умрем, няма значение. Продължаваме. Стрелбата тук е много важна. Да имаш сила. Осма вълна. Искам продължаваме напред. Атаки с ракетки, атаки. От всякъде атаки. Тук има и два лазера. Атака пак с ракетки. Май няма да можем да го вземем това ниво. Гледай какво става. Много атаки, много нещо. Едната не е слушала, другата започва. Девета вълна. След тук да пусна огнения щит. Да. Стрелба, важно да не вземе някой слаб самолет. И 10-та вълна последна. Пускаме яйцето. И каквото ще да става. Много атаки, много нещо. Слухахме ли ги? Да. Поредната победа. Реклам няма да гледаме.
Продължаваме напред. Пълно бойно снаряжение. Оранжев щит. Забавяне на времето и легендарен самолет. Започваме 183-то ниво. Батик са лошите. Направо няма тумиране. Да вземете стрелба, не супер стрелба, но вече сме заредени. Взеха нищата. О, няма значение. Не знаят кой се закачат. Лоша атака. Атаката отмина. Но извънземните са настроени. Искат да отмъстят за тяхните братя от предишното ниво. Та вълна. Че се включи еволюция. Тук мухите направо нямат умиране. Какво става? Добре, свалихме двете. Лошото е, че дадахме и живот. Esta вълна. Тук ми пускала 2 лазера. 3 лазера. Тук ми спаси умението. Вече вземе супер стрелба. Атака след атака. Враговете са ужасни. Сме дронче. Дрончета много помагат. Лазерите са лоши. Една вълна. Спанаха 2 излазени. Без да искам натиснах копчето за включване и изключване. Въпреки това продължаваме. На едно. Направо се изнервям. Пуснахме щит, за да можем да преодолеем тази вълна.
Владилета. Тук е направо ужасно. Добре, ще вземем този самолет, за да можем да разчистим пейзажа. Тиранина. Се надяваме, че на следващата, като пуснем и тето, ще ги унищожим. Пускаме го веднага. Дано да е достатъчно мощно да се справим с всички. Победа! Това е за сега всичко от мен. Шкембели. Ще се чуваме пак.